След 3 големи съм вече аут. Да, за кучета говоря. Един работен ден в груминг студио Doggyland. Докато си пием кафето, храним котките. Ето го и първия ни клиент, Кънчо. Той е представител на породата Cane Corso и към момента е само 8-месечно бебе. Много красив, много. Изключително добър. Нека започваме с работата, премахваме мъртвия коса. Нали знаете, че къскосместите линеят 2 пъти в годината, от декември до юни и от юни до декември. Да почистим тези ушички. Започваме с 3-степенното къпане, очароване наистина. Докато стои малко в хавлийката, естествено, песни. Браво, момче! Време е за сешуара. Мисля, че му се доспа. Наполовината реши, че просто ще легне. Кои сме ние, че да го оспорим? Опита ми за изправяне вече е готов. Аз съм изключително доволна. Благодаря ти. Не мислете, че приключихме. Дойде Мъра. Съвършена красавица. С едно щракване с пръсти и вече е изкъпана. Супер куче е! Мисля, че й хареса тук. За нас е важно те да се чувстват добре при нас. Насладете се на блясъка. Благодаря ти, Мъра. Дойде и редът на Неро. Той е леко притеснен. Реши да се забавлява с мен. Играе си, момчето. Не можа да му се размине, а наистина опита. Вече се наслади. Аз го обичам. Стига съм се бавила, време е да го изсуша. Благодаря ти, миличък. Тук видя своите стопани. Да, за това не трябва да ви вижда. Много се вълнува. И финала ми за деня. Зара. Вижте как се наслаждава на сешуара. Наистина и е приятно. Благодаря ти, миличка. Чистим и тръгваме.